Заспиваш ли? Аз, майче, се събудих. Прости ми, че дойдох при теб сега. Душата ми се стяга до полуда, в прегръдките на своята самота. Самичък съм. А тъй ми се говори. Устата ми залепва да мълчи. Не ме пъди, ще си отида скоро. Аз дойдох тук, с на бурята плача. Ще седна до главата ти ей тук и ще ти разкажа приказка една, в която е положил зла поука един мъдрец от стари времена. Един разбойник цял живот се скитал и нивга не се връщал у дома. Вместо сърце под ризата си скрита, той носел зла и кървава кама. Преварвал той замръкнали кервани и само денем крил своя нож, а ножът му ръжда не хващал. Човекът като дявола бил лош. Но кой знае, един път от умора ли и той на кръстопът заспал. Подритвали го бързащите хора и никой до главата му не спрял, а само малко трипаво момиче, челото му покрил с листо. Заплакал той, за първи път обичан, заплакал той, разбойникът. Защо? Какво стоплило той сърце кораво, нестоплено в живота никой път. Една ръка накарала тогава сълзи от поглед в кърви да текат. Една ръка, по-топла от огнище, на главореза дала онова, което той не би откупил с нищо, ни с обир скъп, ни с рязана глава. Но ти заспа, а тъй ми е студено. Той приказно момиче, где е то? То стоплило разбойникът, а мене ти никога не стопли тъй. Защо? Вие гледахте приказката на Дамян Дамянов. Долу в коментарите може да напишете кой автор искате да чуете в следващите епизоди. Приятна седмица!